Тор от калифорнийски черви. Идеален е за наторяване на вашата трева. Сега ще ви покажа всъщност колко е лесно да се наторява тревата, за да може да се обогати хубаво. Ето, показвам ви. Тор от калифорнийски черви. Това е най-добрият начин да си наторите добре тревата. Тор от калифорнийски черви. Перфектен за наторяване на вашата трева. Най-хубавата тор за двор. Продължаваме тук с наторяването. Тази част на двора вече е наторена, така че очакваме скоро тревата отново да стане, все едно наскоро е посадена, светло-зелена. Ако ви трябва тор, поръчайте си от Биотор Чепинци.